квартал Меден рудник, град Бургас. Основната група е от кутери, облечени в кози кожи, а на кръста имат закачени звънци. Персонажите са свързани с различните трудови дейности. Символиката на маските е основният реквизит за оплодителни и аграрни рало звънци. Поме, фалос, кросто, интересни атрибути. Автентичните костюми са изработени от участниците. Състава има добра приемственост. Положително е, че преобладават млади хора. За трети път козият роб с ръководител Тодор Чепов е на нашия фестивал в град Симитли. Печели и трета награда. Участвай в Перник, Калофер, Веселиново, Средец. Почти всички селища в района на Бургас. Кукърските игри целият специален магически танк, страшните маски, да бъдат прогонени и плашени злите духове и орисници, така че да има богата реколта през следващата година. Първия обреден момент в кукърския обичай е обхождането на всички домове с пожелания за здраве, плодородие, благополучие, при което се събират подаръци от стопаните. Във всеки дом кукер на следство, пресъздадено с високо художествено майсторство, прави бургаския кукерски състав желан гост във всеки български дом.